Сега ще ви покажа моят начин за приготвяне на перфектни бъркани яйца, които може да направите за закуска, обяд или вечеря. Няма абсолютно никакво значение. За рецептата ще са ви необходими 4 яйца от щастливи кокошки. Ваша работа е как ще определите кои са щастливи. Шунка, кашкавал, сирене. Аз използвам баба вида, защото просто ми харесва. Нищо, че е заместител и че повечето хора не харесват. На мен много ми харесва. Преди да включа котлона си, нарязам всичко необходимо, за да не сбъркам нещо при изготвянето. Добре, слагаме олиото. Малко олио. Не трябва да прекаляваме с олиото, защото не искаме да сме мазни. Нарязваме саламчето. Аз ги режа на кръгчета. Забравя да добавя най-важната съставка от една вкусна закуска. О, да! Red Bull. Забравих тогава да в клипа да го отворя, сега ще го отворим тук. Слушай. Red Bull крайно време вече да ми пращате пари. Много рекламирам. Искам тук да кажа, че не съм готвач и това всъщност е едно от малкото неща, които мога да правя. Съм се специализирал в него. Ай, стига толкова шумка. Рецептата е полу моя, полу на безизвестен готвач Гордън Рамзи. И също давам заслуги на моя Шури, който ми даде идеята как да сготвя шунката. И след цялата тази изповед да започваме. Включваме котлона на силен огън. Шпакличка. Тая шпаклата за яйца да ви е пластмасова, иначе не става работа. Олиото вече трябва да е загрято, разнасям и стигана, за да не замирише нагадно. Това е най-сложното нещо, което ще си изготвя близките 2 години, може и повече. Сега ще чувате църкането. Ще чувате църкането. Чукаме тия яйца. Можех да покажа. Дори чупенето ми на яйца е грешно. Това отиде навсекъде. Бъркаме шунката, запържаме леко от двете страни, защото искаме шунката леко да се запържи. Следно да ходиш насреща всяко момиче, да си купиш хубавите дрежки и да не ги изгладиш. Не може, ама не е окей. По-добре да си ги изгладиш и да си топ момчето. Докато чакаме шунката, чупим яйцата в една паничка. Всичко трябва да е хубаво разбъркано. И режем шкарал. Гледам да го нарежа на колкото се може по-малки парченца, за да може да го начупа и да го сложа в купичката и да се разтопи. Аз си го и начупвам допълнително. През това време мога да бръкна с едната ръка. Никога не съм смятал, че ще направя готварско видео. Явно, че повече няма и да направя, защото до тук са ми рецептите. Аз повече нямам. Коментирайте, ако си направя такива яйца, моля ви, ще значи много за мен да знам, че всъщност някой използва моята рецепта. Това сирене е хубаво. Не ми пука, че всички ти кажат, че това е някакъв фабрикат, нещо измислено. Мен много ми харесва. Най-ефтиното хубаво сирене, което съм пробвал. 7 лева килото. 7 лева, това мога да ползва за баница, бе. Забравих нещо много важно. Моя Red Bull. Ето го. Тук го слагам моя вечен приятел. Бъркаме. Хубаво. Тия салам ще се запържиха стабилно, даже може би ги предолбих леко. Разбъркаме и добавяме кашкавала и сиренето и разбъркаме отново. След като сме запържили шунката и от двете страни, добавяме сместа, нашия бетон. О, да, вижте как е всичко. Тук нещата стават много по-сложни и изискват повече внимание. Веднага започвате да бъркате, защото не искате да стават на бучки. И веднага трябва да започнете да бъркате. Защото това веднага започва да стяга. Майко, тия яйца, ако знаете какви хубави ще станат. Добре, махаме от котлона малко. Бъркате 30 секунди и ги махате от огъня. Като ги махнете, не спирайте да бъркате, защото иначе веднага започват да стягат. Нещо като при бетона. Спреш ли, веднага се стяга. Като казах бетон, може да видите влога ми, в който ще да бъркам бетон, но се отложиха работа. Но мога да го видите все пак. Кажи здрасти, Радко, в монтажа. Няма как, защото това съм аз. Ако вие сте спонсори или сте от Red Bull и искате да ме спонсорирате, ето продуктово позициониране Red Bull тук, докато готвя, сайде връщаме яйцата на котлона и продължаваме да въртим яйцата. Така да връщаме се към котлона и продължаваме да бъркаме. Докато бъркаме, отпиваме от Red Bull, за да ни заболят ръцете и продължаваме. Защото не искаме това, през това време може да се приготвим начинника, за да ни е готова. Приближаваме се до финалния резултат. Махаме от котлона и познайте, няма да спираме. Искам да добавя, че пред очите на истински готвач не се правят така яйца. Но това е мой начин и ми върши перфектна работа за времето, което имам и ресурсите, с които разполагам. Някой ще каже, че съм майстор и че го правя това, за да живея. Аз го правя, за да живея, но поради други причини. Не ми плащат за това. До този момент трябва да сме почти готови, само още едно връщане и изсипване в чинията. Айде, това съм. Гасим котлона и изсипвам. Така.
Оп. Гледайте какви бъркани яйца хубави. И веднага слагаш тигана във вода, за да не стегат яйцата. И това, което може да сложим, е малко черен пипер. Така, хубаво. Късно некво. И домати. За свежест. Тук ги плейтвам, защото освен да бъде вкусно, трябва да изглежда така. Аз 80% от храната я изяждам с очите си. Моето бебче. Моите яйца. Време е за най-важното. Тейст тест. Силно препоръчвам. Ако това, което видяхте, ви изкефи, харесайте видеото.